Добро вече на всички. Добре дошли на това наше хубаво събитие. Благодаря, че ни уважихте. Аз се казвам Славица Стоевска и съм председател на Фондация Нови стъпки. Фондация Нови стъпки съществува от 2016 година и работи с деца с специални потребности и с техните родители. Нещо, което отличава нашата фондация от други подобни фондации и организации в България, е всъщност неврологична програма. И това е една специфична програма, която се работи в Съединените американски щати. Програмата, която работи върху невропластичността на мозъка. И по този начин да всъщност въздейства върху самите причини на дисфункция на всеко дете. За това ще чуем малко по-късно от нашите други гости. Но специално тази вечер причината да сме тук е презентация на книгата, от която се казва "Всичко се крие в мозъка". Книга е написана от специалист по тази неврологична програма, който се казва Линда Кейн. Тя е американка и от наистина много години работи в щатите по тази програма и е помогнала на страховито много пълни семейства да преодолеят различни трудности в развитието на своето дете. Също така, Линда Кейн е сътрудник и приятел на жена, която се казва Синди Дарлинг, която е всъщност ментор на нашата програма тук в България от години. И тази вечер имаме чест да с нас е и Стефани Ланхорст, което е всъщност нейният ученик, така да кажем, и което вече от години сама работи по същата програма. И нещо ще ви открием за нея. Тя има голямо желание много скоро да дойде в България и да работи по тази програма тук с нас, и за което ние наистина много се радваме. Тази вечер, вечер е за книгата и аз искам сега да поканим Диана Хачикян, която е моя колежка. Ела, Диди. Моя колежка, сътрудник много години, вече 10 години работим заедно. Диди е ерготерапевт и слободно мога да кажем човек, който най-много знае за неврологична програма тук в България. Наистина мисля, че няма човек в България, който да знае и 1% от това, което тя знае. Да. Диди наистина има сърце за децата и за тази програма. И се радвам, че всъщност на инициатива на Стефани решихме да преведем тази книга, защото тук в България ние всъщност нямаме много информация, особено не в писан текст за тази програма. Всъщност програма е доста непозната, но нашето желание дори чрез промоция на тази книга да популяризираме неврологична програма в България и хората всъщност да се запознаят какви са възможности на тази програма. Диана и всъщност нейния съпруг, който сега превежда на Стефани, всъщност Марти Хачикян е преводач на тази книга. Диди е редактор, понеже наистина всички тези много трудни думички вътре, които имат, единствено Диди можеше да ги така обясни и да ги преведе правилно. И слободно мога да кажем да тази книга някако излезе така като семейно издателство. Не семейно издателство, на издание. Защото тук после, кога видите книгата, ще видите да превод от английски Марти Хачикян, редактор Диана Хачикян, а корици и предпечат Йоана Хачикян, който е всъщност студент на, сега кажи, художествена академия. Нашата дъщеря. Да. Тя е студент точно в тази специалност оформление и предпечат на книга в Националната художествена академия. Йоана, покажи се. Сега ще дадем дума на Диди и на Марти. Така. Здравейте на всички. Много се радвам, че сте тук, но най-много се радвам, че най-накрая имаме тази книга, преведена на български, и тя може да стигне до толкова много хора. Благодарение на това.
изминаха няколко години, докато дойде това време да можем да държим книгата в ръката си. Защо тази книга е толкова важна? Аз в началото не знаех, когато Стефани ни я предложи, ни я даде. Но когато започнах да я чета, и особено когато я редактирах и я четох отново и отново и отново, вече я знам наизуст, откривах нови и нови неща в нея, толкова много и толкова важни. Ние в Фондация Нови стъпки вече 10 години работим с деца с специални потребности, 8 години работим с тази неврологична програма и при нас сме успели да направим, благодарение на нашите американски специалисти Синди Дарлинг и Стефани Ланghorst, сме направили може би над 200 оценки през всичките тези години и около 100 деца са минали, или над 100 деца са били, всъщност са направили тези оценки, програми и са работили в програмата. Това, което ми правеше впечатление през всичките тези години, че повечето от децата, които идваха при нас, всички така бяха с по-тежки диагнози, с по-тежки състояния, с множество увреждания, невербални деца, нискофункционални деца, много затруднения имаха и много по-малък процент от всички тези деца, които са били на нашите оценки в нашата програма, много по-малък процент са децата с обучителни затруднения, които всъщност наистина си давам сметка, че много от тях даже остават незабелязани в училищната система и в семейството. Много от и родители, и учители, и специалисти или не забелязват, че те имат проблеми, или си мислят, нали, че това са проблеми, които са с времето ще преминат и децата ще израстат. Но това са всъщност много сериозни проблеми, които има начин как да бъде помогнато на тези деца. И за мен това стана така една много скъпа на сърцето ми нужда или тема, не знам как да кажа, тези деца, на които всъщност към които не се обръща такова внимание и към които няма толкова много помощи, толкова много, дори може би знания как може да ни се помогне. Тази книга е всъщност втората книга на Линда Кейн. В първата книга тя говори за много повече неща, много по-общо обяснява целият подход за неврологично развитие и как той се прилага при различни състояния, дефицити и случаи, докато тук специално тя се фокусира върху обучителните затруднения, дислексия, синдрома на дефицит на внимание, синдрома на дефицит на внимание, хиперактивност и затова тази книга е всъщност много ценна, защото тя дава надежда на много родители и специалисти, че има начин, има изход, има много какво може да се направи и да помогнем на тези деца и няма нужда те да се борят през целия си живот с тези затруднения, които им причиняват всъщност много трудности. Интересното беше, че докато четях книгата, аз открих много неща и лично за себе си, и докато я редактирах, открих много неща и лично за себе си. Аз някои от тях вече ги знаех, благодарение на това, че от години работя в неврологичната програма и благодарение на нашите специалисти вече знаех, че аз имам смесена доминантност, което ми причинява много проблеми, не точно обучителни, но друг вид в начина на обработка на информация и в други неща, като например затруднявам се да шофирам и много други
последици има това. Но тук, едва четейки толкова подробно всички тези случаи, разгледани в тази книга, аз можах много по-добре да разбера наистина в подробности и мой личен проблем, както и на други мои близки. И така, това наистина беше много ценна и лично за мен книга. Това, другото ценно в тази книга е, че в нея се разглежда, тя не е просто само някаква теория, какво представлява неврологичния подход, как се прилага, кои са основните неща, но по-голямата част всъщност в книгата е посветена на това да разкаже, да даде наистина данни, и то за много случаи на много деца и възрастни, които са преминали през програмата, как са преминали, вътре ще видите написани оценките, първа оценка, втора оценка, какво се случва след втората оценка, след това след третата оценка, след четвъртата оценка, какви промени настъпват. При някои има промени понякога назад. Защо това се случва? Защо има регрес, например, в определени моменти? Много, много ценна информация, която наистина по-добре и на практика можеш да разбереш какво представлява подходът за неврологично развитие и точно как работи той. Мога да говоря още, но спирам до тук, защото имаме още говорители. Не знам Марти дали иска да каже нещо като преводач на книгата. Той дали иска да... Той в момента превежда на Стефани, така че е зает. Тогава бих искала да поканя, тук помолихме имаме много всъщност майки на деца, които някои от тях децата им са вече в неврологичната програма, но помолихме две от тези майки специално, понеже техните деца са от много години в програмата. Помолихме те да споделят нещо кратко за това какво за тях е било това да участват в тази програма и да прочетат по един кратък откъс от книгата. Така че първо искам да ви представя Цвети Илиева, която е майка на Илиян, който, когато дойде при нас, беше на 3 години. Един мъничък, сладък, с едни буски, с една коса, която мислех, че е момиченце, даже толкова беше мъничък. А сега в момента е голям, точно обсъждахме колко голям, с по-голям номер обувки от на баща си. Така че да, има сериозно развитие. Тя ще сподели някои неща и тук откъса от книгата, който ще прочете и давам. Здравейте на всички! Аз съм Цвети и ми е много приятно да съм тази вечер тук с Диди, с Славица, с въобще цялата фондация Нови стъпки, защото за мен тези хора са много специални и важни и знам, че не случайно сме ги срещнали, когато сме имали нужда от това нещо. Илян наистина беше много мъничък, когато се запознахме и почнахме да работим с Център Нови стъпки. И той тогава беше с много затруднения от различен характер. За мен срещата с Синди беше нещо тотално ново, тотално различно. От нея, от Грейс, за първи път чувах колко са важни рефлексите, интеграцията на рефлексите. И всъщност, когато им показах стари видеа на Илян, как качва стълби, как лази, пълзи, те още тогава казаха, че това говори за бъдещ проблем в развитието, тъй като се забелязват неинтегрирани рефлекси. Но естествено, аз идея нямах като млад родител за това нещо. В България педиатрите, за съжаление, все още не говорят за тези неща. Проблем с червата, пропускливи черва и така нататък. Всичко това чувах за първи път. Но Илян към днешна дата все още е невербален, но пък подобрихме изключително много общата моторика, много сензорни проблеми успяхме да преборим, тъй като то е дете, което е много чувствително към шум, към светлина, много беше чувствителен на допир. Имахме огромни проблеми с дъвкателните функции, цялата орална моторика.
не искаше да опитва топла храна, не искаше да опитва различни храни, различни консистенции, хранеше се много ограничено. И всъщност с различните упражнения от програмата, днес той е един младеж на 13, който пък се опитваме да го спираме да яде вече различните неща, за да не вземе пък да излезне от форма и да напълне. Но факт, лека по лека започна да опитва различни консистенции, различни вкусове. Синди беше изключително доволна на последната ни консултация, когато разбра, че вече той яде и гореща храна, не топла просто. Той от нетърпение вече да се нахрани, дори много топла храна яде. И това ми обясни, че стигнем ли до това, щом сме стигнали, той вече мозъка му приема много нова информация, че всеки допир, всяко усещането дава сигнал информация на мозъка и мозъка се развива и вече той трупа много по-големи знания за света, който го заобикаля. Имахме огромни проблеми с сензорните му възприятия, когато минаваше трамвай, когато минаваше мотор, когато минаваше линейка. Това са едни неща, които не можем да ги изолираме в ежедневието си, няма как да ги спрем. И тогава те ми дадоха нагледно примери, практически, дадоха ми инструменти, визуални, видеа, които да използвам, дадоха ми идеи, социалните истории, за които разказват и ни учат на тях. И всъщност успяхме да преборим и много така драматични кризи, които се случваха всеки ден. Лагерите, които сме били с Нови стъпки, това наистина ми е дало много стойност на информация и много подкрепа в изключително важен момент. И така е. Сега пък идват другите неща, нали? Пубертет, различни предизвикателства, но вярвам, че вече сме много по-подготвени, особено когато имаме вече и това в ръцете си. Супер щастлива съм, че има тази книга. И аз наистина също много да говоря, защото са минали много години, откакто работим с Илиян и наистина скоро с баща му си говорихме, дори не можехме да се сетим точната година, дали 2016 или 2017 сме започнали с фондация Нови стъпки. Да, просто много години минаха, много неща се промениха и слава Богу, той става едно така много... Той си е много щастлив, много усмихнат, като цяло много сърдечен. Пубертет вече, навлиза така стремглава в пубертета. И така и съм много благодарна, че наистина имаме това нещо. Сега ще почна да чета. Това, което обаче ми направи, и така съм го запомнила от Синди, също много добро впечатление. Никой до тогава не ми беше казал колко е важно тези деца да се движат, тези деца да подобряват общата си моторика и всъщност тя беше много впечатлена от това, че той посещава спортни занимания, които са свързани точно с това, да започнат да усещат тялото в пространството, проприоцепцията и всъщност благодарение на програмата, благодарение на физическите упражнения, сензорните упражнения, той започна да става много по-самостоятелен в обличане, в сервиране, в сипване на вода, на соки и въобще нещата, които ежедневно трябва да прави. И така сега ще ви прочета този отказ, който и за мен е нов. Така. Решението никога няма да бъде намерено в поставянето на етикети, които са отровни и разрушителни за бъдещето на децата, които ги получават. Всичко това се случва, защото живеем в епоха, в която се предпочита категоризацията на симптомите, вместо да се търси източника на всеки проблем. Веднъж категоризирани симптомите се третират така, сякаш вече не е необходимо да се променят. Те просто се превръщат в норма за даденото дете. Тогава прогнозите за дадената диагноза хващат в капан самоличността на детето, очакванията намаляват, възможностите намаляват и мечтите се изгубват. Всеки ден се срещаме с семейства на заклеймени деца. От тях чуваме агонизиращи истории за борбата и безнадежността, с които се сблъскват семействата. Докато те просто опитват да помогнат на детето си да стане личността, която е създадено да бъде. Ние чуваме колко безпомощност има в техните гласове, след като са търсили решения навсякъде без резултат. Виждаме отчаянието в очите им, докато разказват как детето им изостава все повече и повече.
Ние познаваме това разочарование и безсмислието да не знаеш как да помогнеш на своето скъпоценно дете. Още веднъж, ние живеем в култура, в която поставянето на етикети е предпочитана практика с идеята, че ако нещо може да бъде определено, то може да бъде и обяснено. Тогава, след като вече имаме обясненията за обучителните затруднения, преминаваме към рутинни, но неефективни стратегии за справяне и компенсиране. Тези етикети са толкова много, от дисграфия до дискалкулия, но от нарушения на обработката до неефективно функциониране, от дислекция и диспракция до синдром на дефицит на вниманието и хиперактивност. Етикетите само ограничават. Етикетите са улица без изход. Всъщност не е нужно да бъде така. Има много по-добър начин да помогнем на децата да успяват въпреки проблемите, заради които се поставят тези етикети. Подходът за неврологично развитие на английски, Диди по-добре ще го произнесе от мен, е уникален в своята същност. Той се характеризира с това, че разглежда цялостно човека, а не разделя на части. Разглеждането на отделни елементи без разбирането как те си взаимодействат помежду си, може сериозно да възпрепятства успеха на работата с отделни хора. Когато разговаряме с тези семейства и им обясняваме как подходът за неврологично развитие открива и въздейства върху дълбоките корени на обучителните затруднения, ние виждаме как надеждата отново проблясва в очите им. Ние чуваме, вълнението се надига предпазливо в гласа им. Копнеещите за решение на проблемите родителите се осмеляват отново да вярват. На тях им се иска да дадат воля на вълнението и се чудят дали да се осмелят да се надяват отново. Да, надежда има. И повече от надежда дори. Макар, че само по себе си надеждата и бъдещето помагат да се намерят здравомислещи решения за достигане на първопричините на проблемите на всеки човек. Независимо дали детето има обучителни затруднения или по-дълбоки проблеми, изискващи по-сериозна работа, ние даваме на родителите практични съвети и насоки как да работят с децата си вкъщи. Чрез определяне на първопричините ние можем да изработим план за действие, който да повлияе на поведението и социалното и когнитивно развитие на даден човек. В много от случаите ние можем да елиминираме тези проблеми напълно, заедно с етикетите, които ги придружават. Когато определим кои са първопричините на обучителните затруднения, тогава получаваме и двете – надежда и помощ. Чрез подхода за неврологично развитие, семействата получават сила за действие. Потенциалът на всяко дете пряко зависи от възможностите и стимулациите, които са му предоставени. Всички се раждаме с предначертан план и точно определени етапи за развитие, през които е изключително важно да преминем. Основната причина за обучителните затруднения е това, че ние пропускаме стъпки от този процес и развиваме и за съжаление на развитие и за съжаление много малко хора осъзнават това. Изключително важно е да разберем решаващата роля на мозъка в нашето развитие и как отклонението от неговия план може да попречи на децата ни да достигнат пълния си потенциал. Има твърде много възрастни деца, които изпитват големи затруднения в живота си, защото те не знаят за този фундаментален дизайн и план. Всеки живот е скъпоценен и има определено призвание и съдба. Причината за появата на тази книга е да помогнем на нашите деца да достигнат своя пълен потенциал, даден им от Бога, и да бъдат успешни. Много е хубаво. Да. Много благодаря и съм много радостна, че днеска сме на това събитие заедно. Благодаря ти много, Цвети. И аз благодаря, Диди. Сега искам да поканя Борислава Владимирова. Е майката на Борис,
Бобо, който дойде при нас, когато беше на 4 години, току-що навършил 4 години, буквално няколко дена след като беше навършил. Сега е също много по-голям. Когато той дойде при нас, той не ходеше, не говореше, не разбираше. Много, много, много неща, много назад беше. Сега той ходи, говори, прави изречения с 3-4 думи. Неговото ниво на слухова обработка е вече доста толкова, нали, по-нависоко изобщо откакто преди. Комуникира, общува и прави много, много неща, които Борислава ще сподели, но не ще й дам, понеже много от тази история, която тя ще прочете, е много дълга. Аз се опитах да я съкратя, за да можем да я споделим тук и ще й дам да я прочете просто от телефона, защото е много трудно в книгата да го отбележим. Ако искате, първо ще ви прочета историята и след това ще ви разкажа нашата история. За да... Така... Историята на Логан Травис. Деренда, специалист по неврологично развитие, която аз съм обучила, ми се обади с голяма загриженост за едно свръхактивно дете на 6 години, на което наскоро беше направила оценка. Ние разгледахме резултатите заедно и аз изготвих неврологична програма на детето. Логан беше най-хиперактивното дете, с което Деренда някога се беше срещала и си мислеше, че е най-добре да ми го прехвърли на мен. Залогът беше много голям за това безценно дете. От училището настояха семейството да дава лекарства на Логан, за да контролира неговата хиперактивност и така да го направи по-управляем в кавички в класната стая. Не можем да виним учителката в това, че не е добре обучена да се справи с деца, които не пасват на калъпа на 7-часов учебен ден в училище в клас от 30 деца. Логан, който беше на индивидуален план за обучение, не пасваше в тази система и училищните власти бяха твърди, че той може да остане само ако взима лекарства за синдром на дефицит на вниманието и хиперактивност. Решени да помогнат на детето си да не взима лекарства, родителите на Логан, Гари и Дона, се обърнаха за помощ към неврологичния подход. Първоначалната оценка на Логан, направена през март 2011, разкри уникална комбинация от обстоятелства, които бяха повлияли на неговото развитие. Въпреки че Логан беше с дясна доминантна ръка, генетично заложената му доминантност се оказа лявата. Интересно, че в коментарите за историята, записани във формуляра, показваха, че тревогите на Гари и Дона са се появили първо, когато Логан е бил между 2 и 3 години и е чупил лявата си ръка 3 пъти. С чупена лява ръка, дясната станала основната ръка, като се развила мускулна памет, която се оказа, че е грешна доминантност. Изготвихме програма, с която да започнем да работим върху проблемите, с които се бори Логан. Програмата се фокусираше върху организиране на по-ниските нива на централната нервна система, работа върху сензорната обработка и промяна на доминантността към лявата. 4 месеца по-късно Логан и родителите му се върнаха за втора оценка. Въпреки че не бяха успели да започнат работа по смяна на доминантната ръка, те вече бяха видели обещаващи промени. Гари и Дона разказаха за намаляване на проблема с приспособяването при Логан. Той беше по-малко хиперчувствителен към докосване и имаше по-малко избухвания. Свръхчувствителността на Логан към силни шумове беше намаляла значително и родителите му бяха забелязали, че той като цяло имаше вече по-зряло поведение. Семейство Травис осъзнаха, че ще имат нужда от помощта и подкрепата на училището за смяна на доминантната ръка, защото Логан беше там през по-голямата част от деня. Затова Гари и Дона се обадиха в училището и поискаха среща с екипа за подкрепа, за да се включи смяна на доминантността на ръката в индивидуалния образователен план на Логан. Екипът за подкрепа включваше ресурсния учител на Логан, класния му ръководител, ръководителя на отдела по специално образование и ерготерапевта. Всички се съгласиха да помогнат на Логан с тази промяна, освен ерготерапевта. Тя категорично не се съгласи с това решение и не искаше да участва в това, което тя нарече абсолютна грешка.
Останалата част от екипа взеха решение да работят по този план, а ерготерапевтът прие да работи за засилване и на двете ръце на Логан. Към края на октомври 2011 имах привилегията да направя оценка на Логан отново. Ключово за успеха към програмата за неврологичното развитие е да има постоянно наблюдение чрез следващи реоценки. Гари и Дона наблюдаваха с радост напредъка на Логан. Дона с вълнение разказваше колко добре се справя Логан и тя знаеше, че всичко това се дължи на програмата за неврологично развитие. Нейната увереност, че програмата работи, идваше и от опита й. През последните 2 седмици преди оценката, те драстично бяха намалили изпълнението на програмата, което бе довело до съответен регрес в поведението на Логан. Освен тези 2 седмици, през останалото време Логан имаше страхотно отношение. Той се стараеше много повече и беше в много добри отношения със своите връстници. Също така, Дона с изумление ни съобщи, че свръхчувствителността на Логан към звуци беше изчезнала напълно. Оценката през октомври ми донесе смесени чувства, защото тя беше последната. Гари и Дона ни разказаха колко добре се справя Логан вкъщи и в училище. Също така как той се социализира много добре и има чудесно отношение. Те ни казаха още, че нямат никакви притеснения за поведението му, за емоционалното му състояние, за социалната му интеграция или за това как се справя в училище. С голямо удоволствие те споделиха, че избухванията, свръхемоционалните реакции вече се контролираха от самия Логан. Гари и Дона нямаше как да бъдат по-щастливи от всичко това и в училище бяха изумени от промените на детето. Преливаща от радост, Дона ми сподели, че Логан не се нуждае повече от подкрепа на специално обучение в училище. Той се справяше сам. Само преди няколко дена семейството беше присъствало на среща за индивидуалния план на обучение Логан, която се оказа последната и беше прекратена. Хората от екипа за подкрепа на Логан бяха въодушевени, когато са го отписали от специалното обучение с думите, че никога не са виждали такова преобразяване друг ученик. За тях беше изумително да станат свидетели на това, как в поведението на едно момче с изключителна хиперактивност преди, сега няма и следа от хиперактивност. Как дете диагностицирано с синдром на дефицит на вниманието и хиперактивност вече не отговаря на критериите за тази диагноза. Семейство Травис преживяха преобразуването на Логан, защото те работиха много усилено да организират неговата централна нервна система и да елиминират корена на проблема, който му влияеше. Като премахнете корена на проблема, вие намалявате и често пъти дори премахвате симптомите, които носят хаос в живота на детето. Времето, инвестирано в неврологичната програма на Логан, си заслужаваше всяка секунда, защото му позволи през останалата част от живота си да функционира оптимално. Логан беше емоционално стабилен, в академично отношение напреднал, поведенчески стабилен и нивата на обработка се бяха покачили драстично. Логан нямаше никаква хиперактивност. Той беше мило, внимателно, учтиво и умно момче, готов да полети. Ето това е една история, описана в тази прекрасна книга. Много се радвам наистина, че я има вече и в България. Ще ви кажа ние през какво сме минали, за да осъзнаем, че това неврологичното развитие на тези деца със специални потребности е единствения начин тези деца да напреднат. Борис е третото дете в нашето семейство. Имам голям син вече на 34, дъщеря на 16 и той на 13. Когато се роди, беше перфектен. Даже на 3 месеца сам си държеше бутилката с мляко и пиеше от шишето. Но, за съжаление, наш близък педиатър ни постави 2 ваксини, Симфлорикс и Пентаксим, заедно, без никакъв интервал във времето, т.е. едната 6-валентна, другата 5-валентна, детето беше наблъскано с 11-валентна ваксина. И на първата седмица той направи епилептичен пристъп, започна да трепери и ни приеха в болница. Единствената болница за такива малки бебета и деца е тази Иван Рилски на Гешев, с светила в медицината.
И тогава ни казаха, че детето е с множество увреждания в мозъка, че никога няма да ходи. Посъветваха ни да си оставим детето. И какво ли още не, при което започнаха мъките в семейството. Значи от активно дете, само държащо бутилката, хранещо се, Борис беше абсолютен труп. Ние мачкахме бутилки, той не чуваше, не виждаше и просто не присъстваше повече в живота ни. Започнахме да търсим варианти как да си спасим детето. Писахме на много клиники в Европа, Франция, Германия, Белгия и от 2 места ни предлагаха да премахнем половината хемисфера на детето. Става въпрос за дясната, а неговата неактивна страна беше лявата. Знаете, че дясната контролира лявата половина на тялото. И ние почти бяхме съгласни. Продадахме имущество, събрахме пари и тръгнахме за Германия. Обаче една вечер ни се обадиха по телефона през нощта. Мъжът ми беше писал в Америка на Family Hope Center. Това е точно метода на Глендоман, се казва метода, и развитие на мозъка по начина, по който работят нови стъпки. И те ни казаха, вие наясно ли сте какво ще направите с тази операция с детето си? Риска от загуба на детето е 91%. Просто не го правете, събирайте си багажа и идвайте тук при нас, да видим какво може да се направи. И ние с мъжа ми се отказахме от операцията, събрахме, тогава дъщеря ми беше на 5 годинки и другото дете и тръгнахме и отидохме там. Те го видяха. Извинявам се, че трябва да използвам микрофона. И ни казаха, детето ви има потенциал. Няма такова увреждане, което е непоправимо. Детето е увредено от ваксина, което значи, че все пак мозъка му е имал здрав вид преди това увреждане. Просто единственият ви шанс е да работите като семейство, да останете здрави като семейство, защото сам човек с това не може да се справи, повярвайте ми, и да почнете да развивате детето. Борис беше на 1 година и 6 месеца, когато аз започнах тази неврологична програма. Ходихме на всеки 6 месеца там. Прави се оценка на детето. Като се направи тази оценка, неврологична оценка, то се вижда къде е спрял. Моят син беше спрял точно на 3 месеца, когато му беше поставена ваксината. И бавно, с много упражнения, аз съм много стимулации. Благодаря на Диди, че с това нещо сама нямаше да се справя. Това са ежедневни повторения на упражнения, на диета. Той мина абсолютно на различен режим на хранене и до ден днешен вече 12 години яде основно месо и зеленчуци, авокадо, сутрин яйца и не яде никакви млечни и никакви въглехидрати. Нищо сладко не е близвал в уста. Нищо. Захар не е вкусвал. Обаче днеска Борис ходи, на 6 години ми проходи, говори, може да каже, искам това, обичам те и всякакви такива. Какво да ви кажа, толкова съм развълнувана от това, което е той в момента. Много пъти съм питала Господи, защо ми даде това изпитание, защо точно на мене, и съм се обвинявала. Обаче, знаете ли, осъзнах, че аз съм благодарна всъщност на Господ, че Той дойде при нас. Защото това е непосилно да се справи човек сам, без огромен ресурс от подкрепа на близки и на специалисти като нови стъпки. Аз, когато се върнах в България, не можех да повярвам, че има такива хора, че те са осъзнали, че това е начина да развият децата. Че не им се дават лекарства. Борис беше наблъскан в България с какви ли не химии и лекарства. Всичко в Америка му спряха.
И когато дойде тук и се започна програмата, ежедневно, значи той ми е лазил по 3 км на ден, упражнения за стимулация на лимбичната система, миризми, всичко това, което му е било назначено от специалистите, и благодаря на Диди и на всички останали, които седат зад нея и се подкрепяте и работите в тая посока, че ви има. Защото това е единствения начин деца с такива огромни проблеми. Мой син беше с огромни проблеми, повярвайте ми. А сега е част от семейството, той е много активен, навсякъде е с нас, обича да пътува и така. Благодаря ви много. Прочетете книгата, сигурна съм, че наистина ще осъзнаете колко много истина има в всичко това, и аз ви го казвам като човек минал през всичко. Много благодаря на Борислава. Аз се сещам колко голяма радост беше, когато Боба влезе в двора на нашия център, ходейки. Наистина беше голям празник. И също така аз мога да кажа, нали, кога ние започнахме, ние бяхме като, нали, започваш да плуваш в тъмното, нищо не виждаш. И след това да чуваш, да има хора, които вече в България са се срещали с тази програма и да имат положителен опит с това, също така беше голямо насърчение за нас. Така да и ние ви благодарим и за доверието, и за всички тези години, нали, с Цвет и всички други. Ние станахме една общност така, нали, през тези години. Аз мога ли само нещо да допълня? Разбира се, да. Значи, за първи път Борис беше на 3 месеца, когато влезе в болница. До ден днешен Борис не е влизал повече в болница. Слава Богу, да. Сега е време да поканим Стефани Ланкхорст. Стефани е специалист по неврологично развитие. С Стефани се запознахме. When was that, Stephanie? How many years ago we met first time? Преди 9 години. Almost from the very beginning. And we are so happy. Да, и сме толкова, да. Съжалявам, аз съм сръбкиня и винаги мой мозък, нали, казва втори език. И много сме, нали, щастливи, че се запознахме първо с Синди, с Стефани, с Грейс. Тук също споменахме хората, които наистина в щатите работят по тази програма, ежедневно виждат напредък при тези деца. И всъщност те са голямо насърчение за нас, защото при нас имаме малко, понеже програма не се познава на правилния начин, а родители често загубват така инерция или мотивация. Изисква се, като и Борислава каза, нали, наистина много голяма дисциплина ежедневна за родител. Но говорим за 1 час на ден или час и половина, не говорим сега за 10 часа на ден. И всъщност, нали, вървейки по този път, ние имаме нужда едни от други, имаме нужда от специалисти, имаме нужда също така и от родителите, защото, нали, единственият начин всичко това да се случи е да има много добра връзка между специалист и родител, защото в крайния случай ние като фондация наистина вярваме, че родител е основният фактор в развитие на собственото дете. Родител няма нужда да е специалист, но отношение към детето, изобщо отношение, нали, към развитието на самото дете и колко силно е влияние на един родител в живота на едно дете е просто нещо, което аз мислим ние още не разбираме на правилния начин. И се надяваме литература като такава, нали, да ни помогне да малко променим начин на мислене ето и при нас, не само, нали, да чуваме такви истории от щатите. И сега ще поканим Стефани да малко тя ви говори за това, което тя, какво всъщност прави, каква е връзка всъщност, малко повече ще ви кажа неврологична програма и връзката и с книгата всъщност. И Марти, разбира се, той ще превежда. Hello, thank you. It's good to be here. Благодаря, радвам се, че съм тук. Very excited to share Много се вълнувам да споделя с вас. in this book opening. И тази книга, отварянето на тази книга. Linda Kane is a very good friend of mine. Линда Кейн е много добра моя приятелка.
She is a coworker, И тя е и аз съм нейн съработник. and she and Cindy founded the Neurodevelopment Organization. И тя и Синди основаха тази организация за неврологично развитие. Where I trained and was Където able to help others. аз обучавам и помагам и на другите. Yeah. So she is very wise, and she put down her ideas here in this book. И тя е много, много мъдра жена, Линда Кейн, и тя е вложила много от нейните идеи тук в тази книга. And you can read about her stories and apply the ideas. И може да прочетете тези истории и съответно да ги приложите и за себе си. Right in your own home from her own writings. В вашите домове от нейните писания. Her books give a background of the science, И нейната книга дава и малко история, свързана с науката и научния подход, свързан с този подход. of the neurodevelopment approach, С неврологичния подход. without getting too scientific. Без обаче да навлиза в твърде много детайли и твърде много научни термини. And she shares her passion and her hope. И тя споделя своята страст и надежда. I am so thankful to be here in Sofia. И аз as съм a толкова neurodevelopmental щастлива, че specialist. мога да съм тук в София като специалист по неврологично развитие. I came here about 9 years ago Преди около 9 години дойдох тук за пръв път by invitation of Steve and Tanya Pankratz. по покана на Стивън и Таня Панкратц. The Pankratz family invited me to share И те ме поканиха да споделя as a sibling of a child. I have a family member with Down syndrome. за това какво означава да си брат или да си сестра на дете с специални потребности, и аз имам сестра с синдром на Даун. And as a neurodevelopmental specialist. И съответно и като специалист по програмата за неврологично развитие. You might be wondering how I came to study neurodevelopment. Може би се чудите как съм започнала, защо съм се започнала да се занимавам с този подход на неврологичното развитие. I have a sister, a little sister who has Down syndrome. Имам една по-малка сестра, която има синдром на Даун. And I saw all the developmental exercises И аз видях всички тези упражнения от неврологичната програма, speeding up Allison's development and her speech. които много ускориха развитието на Алисън и ускориха нейното проговаряне. And her behavior development. Съответно и ускоряване и в поведенческото и развитие. I studied under Cindy Ringen, И учила съм при Синди, the founder of ICANN, основателката на тази организация, която е Международна християнска асоциация на специалистите по неврологичен подход, или абревиатурата е ICANN, което на английски означава аз мога. Okay, I explained. Thank you. Okay. And I worked as a specialist in neurodevelopment in the States, И аз работих като специалист по програмата за неврологично развитие, providing one-on-one evaluations, като правих лични оценки, parent training обучение на родители, to show the parents the activities for their own child, за да покажем на родителите какви действия трябва да правят със своето дете. and family support. Съответно и за подкрепа на семействата. Because the 4 months between the evaluations, the family И, asks me their questions. и тези 4 месеца между оценките, като те ми задаваха въпроси, и аз отговарях. I see the child every 4 months И аз виждах и се срещах с детето всеки 4 месеца, to evaluate their progress да оценявам напредъка and design a new set of home activities. и съответно да определим нова програма за упражненията в къщи. These exercises keep they are stimulating to the brain when they're changed. И тези regularly. упражнения помагат за стимулация на мозъка и те се променя, когато мозъка се променя. So I am looking forward to moving to Bulgaria И сега очаквам с нетърпение да се преместя да живея в България. to be more available to see families here И да съм по-достъпна, да се виждам с повече семейства и по-често. and provide ongoing support. И съответно да осигурявам продължителна подкрепа. New Steps has been flourishing here И нови стъпки така процъфтяват тук, as Didi and Slavica have supported families. като Диди и Славица подкрепят семействата. Linda Kane provided New Steps special permission to publish this book. Линда Кейн даде специално разрешение на нови стъпки да публикува тази книга Into Bulgarian на български, when I asked her. и защото аз я помолих да го направи. And this book gives hope И това дава надежда
and perspective that each person и гледна точка, че всеки човек has value има ценност, стойност is a gift to society. и съответно има дар и дарби, които да предложи на обществото. It clearly shows how every person can learn И много ясно показва, че всеки човек може да учи and grow through looking at the whole person. и да расте, като гледаме на цялостната личност. Down syndrome and autism, Синдром на Даун, аутизъм, sensory spectrum, спектър на сетивните увреждания, learning disabilities, учебни увреждания и затруднения с учебния материал, and dyslexia, дислексия, cerebral palsy. церебрална парализа. Neurodevelopment helps many needs. Неврологичният подход помага за посрещането на много нужди, Because it focuses on the brain. защото се концентрира върху мозъка. Linda Kane had 35 years of experience Линда Кей има 35 годишен опит, in serving families full time като служи на семействата на пълен работен ден. and seeing children overcome their symptoms И тя вижда много деца, които успяват да преодолеят своите симптоми. and their diagnosis limitations over and over. И ограниченията на диагнозата им отново и отново и отново. You've heard some amazing stories tonight, И тази вече чухте някои изумителни истории. and I can share a few stories from my own 20 years of part-time И work аз мога да споделя още много други от моя 20 годишен опит in neurodevelopment. в неврологичната програма. I worked with a 10-year-old boy who has Asperger's. И аз работех с едно дете, което беше на 10 години с диагноза Асбергер. He would interrupt the teacher with moving around Той постоянно прекъсваше учителя, като постоянно се движеше and talking loudly in the class. и като говореше силно в клас. He would wrestle his friends in the playground. И постоянно се опитваше да се бори със своите съученици на площадката, на детската площадка. And he would not want to wear his hat or his shoes or his belt. Не искаше да си носи шапката, обувките, въобще дрехите. He was struggling with reading, Имаше проблеми с четенето, with spelling, с правилното изговаряне на думите and writing assignments. и съответно да пише. After organizing his brain След като успяхме да организираме неговия мозък with daily home activities, с ежедневни упражнения в дома, he could sit той можеше да седи all day in school. целият ден в училище. He improved 2 years in his reading and writing, И той подобри, т.е. постигна резултати за 2 години and he was not в неговото irritated. четене и писане. And he was not irritated И той вече не е толкова превъзбудим by his clothes. от неговите дрехи, т.е. няма проблеми да облича дрехи. And this was in one school year. И това е в продължение на 1 година, учебна година. Супер. Okay. And my student with Down syndrome Как казах, моята сестра е с синдром на Даун. came to me at 6 years old. Всъщност не е друг случай. Дойде едно дете с синдром на Даун на 6 години He was doing sensory play, и той имаше проблеми с сетивното възприятие. Имаше сензорни самостимулации. Ето, редактор си казва. flapping his arms, И той пляскаше с ръце lining up his toy trucks, и постоянно подреждаше своите играчки, своите колички. and yelling while clapping his hands over his ears. И той викаше и пляскаше с ръце до ушите си. Tyson started listening to stories. Tyson is the boy's name. He started listening Тайсън започна да слуша истории to stories and sitting for his math lesson. и можеше да стои за своите уроци по математика. His math was his favorite subject, И математиката стана негов любим предмет. and he could make eye contact И той вече прави зрителен контакт. after 6 months of След- neurodevelopment, 6 месеца в програмата по неврологично развитие. daily activities at Това home. са ежедневни дейности, ежедневни упражнения в къщи. The evaluation looks at the whole person. Оценката, неврологичната оценка гледа на цялостната личност. How does the child or adult perceive their world? Как детето или възрастният гледат на света, как възприемат света. Their touch, their taste, their sight, their Докосване, sound. вкус, поглед, звук, светлина. Do they see details? Дали вижда детайли, подробности?
each letter and each number on the page. Дали успява да разграничи всяка буква или цифра на страничката. Or do their eyes skip over the details? Или очите просто преминават и не виждат тези подробности. Do they react to loud or quiet sounds Дали реагират на силни или слаби шумове in their environment в средата, в която са. that distract them from listening to words И дали това ги разсейва от това, че те да не могат да чуят думи in the conversation? в различните разговори. Let's address the traumas and reflex integration Сега нека да разгледаме травмите with the exercises we И- assign each day. и интегрирането на рефлексите с упражнения всеки ден. The principles of the neurodevelopment approach Принципите на неврологичния подход are founded on neuroplasticity. са свързани с невропластичността на мозъка. The brain can change and develop and grow Мозъкът може да се променя и може да расте at any age във всяка възраст, through specific, intense environmental stimulation. чрез конкретни, интензивни стимулации. So have you, then wanted to share some of the activities. What are the activities like? И как изглеждат упражненията? The activities are written for each child's developmental goals. И за всяко дете се пишат отделни целенасочени упражнения с определена цел. The whole child Цялото дете is supported through the exercises се подкрепя от тези упражнения, that organize the perception които организират възприятието of touch, Докосването. taste, and smell, и мириса and their understanding what they hear and see, и разбирането за това, което виждат и чуват. and then working with their hands, Работейки с ръцете си, coordination of their whole body, съответно координация на цялото тяло and language. и съответно езикът. So for the child who was irritated by their clothing, За едно дете, което постоянно се превъзбужда от твоите дрехи, който не може да търпи дрехите си, дразни се, we showed the family how to do tactile sequence. и ние помагаме на семействата как да правят тези последователност на тактилни упражнения. With deep pressure from their fingertips to their shoulders С дълбок натиск от пръстите до раменете and from their toes to their и thighs. съответно от пръстите на краката до бедрата. And then light touch Леко докосване, and hot and cold след това топло, студено and vibrator stimulation. и различни вибрационни стимулации. In the same manner, По същия начин stimulating all touch стимулираме receptors всичките рецептори на докосване on the skin по кожата, and organizing the messages from the skin receptors to the brain. съответно да организираме всички тези послания, тези сигнали, които идват от рецепторите към мозъка. In 5 minutes, twice a day. И това са 5 минути, 2 пъти на ден. So the child who couldn't sit still Така че едно дете, което не може да стои, or да read седи well, или да чете добре, we built their auditory processing, ние работим върху слуховата обработка, their auditory sequential processing съответно последователността на слуховата обработка through memory drills. и с различни упражнения за запаметяване. So we would repeat back random numbers, sequences, Съответно им даваме такива едни случайни последователности от числа, 3 times for 2 minutes 3 пъти на ден по 2 минути each day. всеки ден. And then the child who reacted to their teacher's voice and the background noises at school Децата, които реагират на звука на гласа на учителката или тези звукови неща от околната среда. we showed the family trigeminal stimulation. И ние показахме на семейството тази стимулация на тригеминалния нерв. That is the stimulation of the head, Тоест това е which стимулация на the главата nerve in the head, face, and neck. и на врата и на лицето. To organize the auditory system, the visual system, Това помага за организиране на слуховата обработка, на визуалната обработка and speech. и на говора. That's one part of organizing the sound sensitivity.
И това е една част от обработката на слуховите възприятия. To do deep pressure on the head Тези дълбок натиск върху главата and on the face, и по лицето, stimulating out to the ears, към squeezing the ухото ears and down the neck, и надолу по врата. and repeating on И both отново повтаряме sides. от другата страна. And light touch, just stroking gently, И след това леки докосвания и леки потупвания. because these things Защото тези work неща to organize the autonomic nervous system. помагат за стимулация на нервната система. Организират нервната система. Yeah, and so if you're familiar with CrossFit, И ако сте Exercising. запознати с тези упражнения CrossFit, in the Cool. same way we organize the brain. по същия начин ние помагаме на мозъка да се организира. There's short, intense, frequent Кратки, interaction. кратки, интензивни и чести въздействия. The activities are done 5 days a week И тези дейности се правят 5 дни в седмицата at home, в къщи. and some families get to use wonderful tutors. И за някои семейства получават такива едни много чудесни наставници, For family support. които да помагат в семействата. But that enriched environment И в тази среда, в която сме поставени, grows the neuroconnections. и изграждането на тези неврологични връзки. The dendrites grow И тогава може дендритът в клетките да расте between the neurons, между невроните. and these connections И тези връзки allow the body to change помагат всъщност на тялото да се променя. and the brain to organize Съответно, мозъка да се организира по-добре and be able to handle new information и да може да се справя с нова информация. with efficient learning. И това обучение да бъде ефективно. Your child has Вашето hope дете, се надявам, of reaching their potential. може да достигне своя потенциал. Thank you. Благодаря ви. Така, искам да благодаря на всички участници тази вечер, на Диди, Марти, на Стефани, на момичета. Също така искам да благодаря и на тези, които са така за сцената, бих казала, които ни подкрепят в нашата работа. Ние наистина нищо не можем да правим сами. Аз винаги обичам да повтарям тази една поговорка, казва да е африканска, не знам кое казва, за да отгледаш едно дете е необходимо цяло село. И аз се радвам, че вие сте нашето село. Фондация Нови стъпки продължава да работи върху развитието на неврологична програма и популяризация на неврологична програма тук в България. Ние вярваме наистина, че това е една уникална програма. Тя се базира наистина, както и Стефани, мислим, че каза, тя е научно обоснована, не са някакви алтернативни методи. И просто е направена, за да родител може да седи къщи и само с час и половина на ден да се свърши работа, което да кажем 10, 15, 20 специалисти на година не би успяли. Не защото специалисти нямат умение и познание, но те нямат толкова близък и чест достъп до вашето дете. Там е проблем. Не е проблем, че логопед не знае какво прави или не знам, някакъв специалист не е научил неврологична програма. Проблема е, що ние нямаме такава възможност в ежедневие на всеки човек, за да човек може да си позволи да има абсолютно всеки ден и логопед, и ерготерапевт, и психолог, и кинезотерапевт, и какво вече имаме тук на разположение. Ние дълбоко вярваме, че ние всъщност искаме да работим с специалистите. Тук имаме много от тях, имаме учители от училищата, логопеди, други хора, с които работим. Дълбоко вярваме, че в синергия ние наистина може да постигнем много. Но тази програма е специфична в това, че тя може да бъде като да дадете орудие на някой да се бори с проблемите в живота. То е като нещо, с което родител може да постигне
страховито голями резултати в развитието на собствено дете, дори да не излезе от къщи. Там е, нали, наистина най-голямото нали, предимство на тази програма. Имайте предвид, има хора, които могат да си позволят, нали, различни специалисти, ходене на терапии, но повечето хора не могат, защото те наистина са скъпи и наистина трудно се, нали, издържа такова нещо. Да, това е вече, нали, нещо, което, да, аз не имах намерение да ходим в това, просто идеята ми беше само, нали, да, нали, насърчим родителите, които ни слушат, може да и онлайн, нали, че тази програма е наистина нещо, което може да отнеме много голям нали, товар от, нали, тяхното ежедневие. Това постоянно тичане на една терапия, друга терапия, едно нещо, второ нещо, защото тази програма обединява много неща на едно място. Така, тази книга, нали, е първата книга, която ние сме направили като фондация. Ние още преди 10 години мечтаехме да правим такива неща, но не бяхме стигнали до това място на развитие, аз бих казала. Затова, нали, това е някакво наше малко начало, бих казала. Надяваме се и за бъдеще да имаме, нали, повече възможности да превеждаме такава литература, защото има наистина много неща, които имаме нужда да знаем, за кога става дума специално, нали, за този подход. И надяваме се много, да. Но тази е написана чрез историите на отделни хора. Тоест, това са реални примери на хората, които са били част от програмата. И това, което ние виждаме сила в тази книга е всъщност, че тя дава надежда да такова нещо е възможно. Защото първа говори, нали, за неврологична програма, нали, като научни подход. Но тя дава примери, много реални, с много реални, нали, какво конкретни неща, които се случили в живота на всяко семейство и наистина много може да се научи от, да кажем, релативно малка книга, нали, за програмата, за да родители будат насърчени, нали, да упорстват и да, нали, наистина прави програмата, нали, кога им се направи оценка. Така, също така искам да благодарим, нали, на книжарница Жираф, която ни предостави това място тази вечер. Искам да благодарим на едно момиче там, което седи, каза се Божидара, и тя последно време много ни помага да изобщо малко преструктурираме мислене, нали, коя посока искаме да тръгнем, нали, с фондация. Йоанка, отново искам да ти благодарим, че ти дари времето, усилията, нали, за твой първи проект, нали, самостоятелен, кога става дума, нали, за издаване на книгата, което ще бъде njena бъдеща професия. Също така, тук в тази група хора има много хора. Специално искам да поздравим Вики. Преди малко казах, ако има човек, който най-много знае за неврологична програма, това е Диди. Ако има други човек, който най-много знае, това е Вики. Вики, моля те, стани. С Вики работихме много години. Тя е страхотна и наистина тя дълбоко вярва в тази програма. Така да имаме също и хората, които са, работим заедно, те са наши доброволци. Имаме едни млади студентки тук, които те първа, нали, са тръгнали, нали, в тази посока. Цонка, наш партньор за 2 години с дневния център. Наистина много се радвам за всички вас, които дойдохте тази вечер да ни уважите. Надявам се тази книга да е само едно начало. Искам да кажем, ние така, принтирахме тази книга само в 100 бройки, защото, честно, ние за първ път се, нали, така, тръгваме, нали, в тази посока, гмуркаме се, да кажем, дълбоки води, не сме се занимавали с издателство, книгата може би не е съвършена и ние имаме нужда, може би, малко от опитност. И решихме просто така да отпечатим 100 бройки за целите, нали, на програмата. Тя всъщност, нали, не сме слагали цена, по проста причина, защото, нали, 100 бройки не е някаква, нали, много представителна бройка, нали, да сега нали, да ги караме в книжарници. Нашата идея е всъщност чрез книгата да популяризираме програмата.
но ще се радваме, ако искате да закупите, т.е. да закупите. Вие не можете да я закупите, ако няма цена. Но ще се радваме, нали, ако, нали, решите като някакво малко дарение да оставите за цели, за да може, нали, все пак да отпечатиме следващите 100. Също така, нали, помолили сме Йоанка да ни помогне в това, нали, начинание. И също така искам да благодарим на... сега аз много съм зле с имената. Божидара, трябва да ми помогнеш. Това е, нали... чакай, сега ще покажа за какво става. Тази вечер сме ви подготвили едни малки подаръчета. Ето така. Искаш ли да кажеш нещо? Божидара ще ни каже малко за това. Това не е подарък за един човек. Вътре са подаръчета за всички. Било хубаво да може така, нали? Ето Божидара ще ни запознае малко с... Здравейте на всички. Тези прекрасни корабейки, които виждате тук, са изработени от нашите атлети с даун, аутизъм в работилницата Малката къщичка. Всички те са атлети в Българската федерация по адаптирана физическа активност. И аз така много емоционално, като говоря с тях, но те печелят медали на всяко едно състезание. Вече сте ги виждали по новините. Представят ни на световната карта. И да, това е. Те са направили една малка работилница, която се казва Малка къщичка и там изработват, нали, различни сладки. Специално, нали, ние поручахме тези, те са така рождествени, малко сме, нали, може би избързали, но ни се сториха много хубави. Просто да ви подсещат, нали, на такива млади хора тук в България, които, нали, наистина, как да кажем, променят тази страна за по-добро. Ако искате, можете да им се обадите, ако имате някаква нужда, нали, да, може би, сега за Рождество, ако си мислите какви подаръци, нали, да поручите, ние наистина вярваме. Всека корабийка отзад има, нали, тяхното лого и ще можете, нали, да намерите информация. Тук, нали, имаме корабийка, аз мислим за всеки един от вас, така да, нали, ще помолим някой от младите момичета да дойде, евентуално, нали, да ги раздаде. Мислим, че това е всичко от нас. Ще имаме малък почерпка, едни брауни. Може да останем, нали, да направим снимките, да поговорим и, нали, това е за тази вечер. Много ви благодаря още веднъж.